Да се успокоя, мога да почне да викам, ако искаш. Хайде, викай ме по име. Майка ти е толкова дебела, че трябва 2 часовника заради 2 часови зони, в които се намира. Малко е студенко. Чакай да видя. Yes, мама ми е сложила яке! Това чалга ли е? Отпадък. Селянка. Дай ми айкоза! Дай ми айкоза ми дай! Айкоза дай! Студено е! Студено! Не дей да плачеш.